Хей, здравейте, мили приятели, аз съм LSDK, а това е City Skylines. По най-бързия начин скачаме да построим новия квартал. Пускаме го на първа линия, така, на първа степен, първа скорост да се върти. Ще спрем, тъй като унищожаваме много пътища, транспортни линии, еолинии, водолинии и всякакви други линии. Така, тук искаме да построим мега жилищния квартал. Как ще го направим? Искаме ли да е гъсто населен, да речем нещо като ето това кръгче, което мисля, че доста добре се получи това кръгче. Тук ще е леко вал обаче, ако го направя кръгче. И той ще е ето така, ето така. Ще го направим с такива пътища. 4 лентове. Ще пуснем една линия. Ето тук така. Далече ли? Нека да го направя по друг начин. Първо, PageUp. PageDown. Ето така е красиво. Тука. Така, page down. Добре, имаме го този път. Който стига, да речем, ето тук. И тук с една фина дъга ще го накараме да се включва в магистралата. И тук с една фина дъга ще го направим абсолютно същото от тази страна. Така, добре. Мисля, че е добре. Ще стимулирам хората да използват ето този маршрут. Въпросът е как да го направя, че да им е най-удобно. Аз хубаво го начертах, обаче не направих никакви връзки. Така, вие идвате от тук. И най-вероятно ще искате да се качите насам. Ето по този начин. Защо така го ви гледам? Гледай го по този начин, виж колко ще е по-лесно. Така. Не бе. Бе. Искаме page down да е. Така. И идваш тук. Добре, чудесно. Така, ти в коя посока се движиш? Ето в тази посока, съответно. Искаме от тук да тръгне един път. По този начин. Може би по този начин. Ето така. Една лека кривка тук. Така. И тук вече те включваме. И от тук ще става абсолютно същото. Page down. Минаваш под линията. Тук е вдигната линията. Така, и тук влизаш в края. От другата страна не може ли? Ето така. Не. Може би ето е така е по-хубаво. Добре. Не стана най-красивото, но става. Тук ще направим абсолютно същата историка. Този начин. Така. Тук. Page down. Мога ли директно да го свържа? Тук е въпрос. Не, защо не мога е въпрос.
Явно ще трябва да е по-късно, което въобще не ми хареса, но нямам какво да направя. Тук е едно късо пишленце. По-дългичко. И се качваш горе. А тук ще е обратното. Обаче с слизане page down. И така. Добре, имаме няколко слизания от магистралата, няколко качвания, което вече ни дава един много сериозен плюс. Нека видим къде е средата на това чудовище, което ще направим в момента. Мисля, че е тук някъде е средата. Искаме твърда връзка. Да кажем, че ето тук някъде е средата. Така. Искаме и по-близка камера вече. И ще направим още едно кръгче, защото кръгчетата много ми харесаха. Много ми харесаха кръгчетата. Само да не се наложи после да разрушаваме всичко. Така. Защото се оказали неудачни, да речем, кръгчетата. Няма да се очуди, ако стане така. Но, какво да направим? Какъв е живота? Така, правим още една линия тук. Твърда връзка. Така. Това ще отнеме време. Две. Много гъсто населено става. Според мене. Но е хубаво. Мен ми харесват тези кръгчета. Като в Париж. Не, че съм ходил в Париж, но като съм гледал снимки или Google Map, е абсолютно същото. Ето такива кръгчета са. Много твърда връзка. Така. Така. Красота и изящество. Това какво населено ще стане. Тук вече са на 3. Три. Може би беше хубаво да оставя малко разстояние за някаква горска растителност. Може би следващия път. Да, следващия път ще го оставя с едно разстояние така леко. Тука. Не. Така. Така. Отново път. 4. 1, 2, 3, 4. И тук може би една идея повече. Не, то няма да стане по този начин, който си го мисли. Трябва директно първия път да стане. 1, 2, 3, 4. Става все по-сложно. Но пък става все по-голямо. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Все по-голямо става. Четири. Ето. Ое! А нищо не съм взел още! Вижте колко малка част съм взел! Ужас, ужас. Направо това ще е гигантския квартал. Така, тук ще го направим с една идея по-голямо. Телефона ми дава някакъв зор. Да речем, ето така ще го направим наполовина. И тук ще го направим така наполовина. И ще остане свободно местенце. Вече сме на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ето виждате как има вече една тънка ивичка, свободно местенце, което много ми харесва. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Перфектно. Все едно съм го изчислявал аз. 1, 2, 3, 4, 5. Пушка.
И това къде ще дойде? Това ще дойде чак на Мачу Пикчу. Сърви чака, не грешния път. А, 1, 2, 3, 4, 5. Ага, с едно повече съм го направил. Така, дали да не го застроя вече, а? Би било много хубаво, ако го застроя. Нека да сложим още една линия. Така. Това с 1,5 ми хареса много. Ето така. И тук ще направим същото. Така. Слагаме отново пътя. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това мисля, че ще е последния кръг и без това нямам повече възможност. Тук стават много кръстовища едно от друго. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. 2, 3, 4, 5, 6. Ето така ще е най-добрия вариант. И тук 6. Едно назад ще го дам. Ето така, мисля, че е по-добре. Пуф, а? Ха-ха-ха! Гигантично стана, гигантично! Така, взимаме вода, която трябва да пуснем от край до край. Така, 440 парички. Ще пуснем до тука и ако трябва ще върнем обратно. Така, 440. Колко хубаво застъпа, да го бях смятал, нямаше да стане толкова хубаво. Така. И ще има май още една линия, ще имам нужда. Или две, може би. Две, да. Добре, после и тока трябва да докарам по някакъв начин. Тока е лесно, защото тока е на този остров. Така, добре. Стига толкова. Нека видим службите. Леле, колко пари ще изхарча сега. Не е истина. 2400. Със сигурност трябва да имам голяма болница, иначе няма да стане номера. Не, ще сложим ето тука. Даже и тука не е много достатъчно. Може би ето е така, тук е най-добрия вариант, но ми се искаше да е на главен път. От това ще сложа ето тук на главен път. Ето така. Няма да достига навсякъде. Ще сложим едно гробище ето тук. И ще сложим един инсинерейтър ето тук. Крематориум, де? Той ще е по средата крематориума. За да бъде лесен за достъп, ще сложим пожарна. Изхарчих си всичките парички! Я да видим заемите. Така, какво ще направим? Така, за момента няма да има чак такава нужда от връзки, затова ще направим малко, ще заселим. Не малко, ами много ще заселим. Ето така. Брутално пръскаме с спрея. Ето по този начин. Ще трябва да сложим някакви магазини, защото тук ще стане масакър. Някакви магазинчета, че хората трябва да пазаруват от някъде, нали? Но мисля, че това с магазините ще го направим на второ четене. Ето така. Ще трябва да посъберам някакви пари. Как пръснах 1 милион, кажи речи, а?
За 15 минути пръснах 1 милион. Добре. Така. Взимаме тази. Взимаме да, разбрахте ме какво искам да кажа. С мучане. Така. Ще направим тука така. Тука така. Тука така. И това няма да го пипаме. Защо го правим? За да може да докараме ток от по-близичко, че много пари ще ми отнеме тока. Може би от тук трябваше да го докарам тока. Да, мисля, че тук ще е по-добрия вариант. Така. А, айде. Така, така. От тук така. PageUp. Ей, още по-отзад ли трябва? Така. PageUp. PageUp. Ее, много голямо е. PageDown. И идва тук. Добре. Тъй като идва тук, ще трябва да пуснем друго зумиране. Те ги махаме. И слагаме тук и тук. Това тук ще е, така. Нали? Така ми хареса вече. Газ до дупка и да видим какво ще стане. Газ до дупка. Хайде, хора, пари, трафик. Нека да видим какво става. Има неща, които са почти готови, но нямаме ток до там. Как почва да се развият нещата в тази посока, което въобще не ми харесва. Тук също ще трябва да боснем някакви неща. Може би тук ще сложа парк. Един хубав парк. Ето този ми се струва доста добре. Ето така. Я видим как е тока. Добре, може би един хубав парк ще трябва и тук да сложим някъде. Ето така. Добре. Още паркове. Така. И така. И тока би трябвало да стига вече. Перфектно. Само с паркове, които така или иначе трябва да ги наслагам. Хубаво е от всяка страна на пътя да има паркове. Поне така си мисля аз. Защото тези паркове първо убиват чума. Второ правят красота. И изящество отделно поскъпва земята от тях. Така. Какво искаме да има тук? Оу! Искаме да има... докъде стигнахме? Болница, пожарна. Пожарна нямаме никаква. О, какъв обхват има една малка пожарничка. Невероятно. Невероятно. Слагаме те тук. Полиция. Полиция. Една полиция не мисля, че не е достатъчна. Но за момента е добре. За момента е добре. Така. Хората са доволни, щастливи. Училище, начално. Мисля, че в момента сме много зле с това. Айде да спреш да се прецакваш. Така. Добре. Хората са доволни и щастливи. Какво се случва? Какво се случва, искам да видя. Всичко е нормализирано в момента. Имаме всички служби без буклука. Без буклука, което е лошо буклука. Буклука, мога да го сложа някъде тук, по-към края. Така, буклука ще го сложим ето тук. Така, имаме път 4-лентов. Нека да го продължим малко.
Колко ще го продължим? Две отсечки, така, за да мога да сложа буклука тук. Ето тук ще го сложим буклука. Я да видим какво се случва, като го сложим. Перфектно, перфектно. Добре. Имаме всички нужди, задоволени. Хората идват, индустрия няма. Ето индустрия има, защо обаче хората не идват да работят? Айде идвайте да работите, трябват необразовани хора, много. Явно имам прекалено много образовани хора. Бе, пуф, я няма. Те тук са доволни, защо? Защото изоставените сгради намалят цената на земята. Не е хубаво да живееш, да речем, живееш си ти в един готин панелен блок, чудесен панелен блок, топло изолиран, обновен, и до тебе една къща, в която се събират бездомници и всякакви други отряпки, които развалят хората. Защото не може ти да си направиш деца и тези деца отидат да играят на детската площадка и следващия момент гледат изоставена сграда. Това е, поне по мое време, изоставените сгради бяха манна небесна, като бях дете. Отиваш и директно се навираш в тях и почваш да си играеш. Съответно, имах приятели, които излизаха от тези сгради без едно око, с щупени крайници и... Опасно е, опасно е, да не говорим, че се събират разни отряпки, които искат да направят нещо лошо на децата или на хората около тях. Не е хубаво да разсъждаваме по този начин, но няма какво друго да направим. Така, имаме огромна нужда от работници. Всички са образовани явно прекалено много и не може да свършим хубаво работа. Нали така? Така че, ще махнем училища. Бързо, искам необразовани хора. Тук има светофар ли? Искам този фар да бъде махнат, защото не ми харесва за сега. Така. И хората да си живуркат както си им дойде на добре. Гледайте, те сами се оправят много добре. Оп, една пожарна отива някъде. Къде отиваш, пожарна? Така. Трупаме малко парички. Бавничко става, но трупаме парички. 8000 е един много добър плюс. Тук ще се увеличи трафика със сигурност. Но след малко, не след малко, ами като натрупам някой друг лев, ще имаме метро. И какво става от камиони тук? Сигурен бях, че така ще се получи. С тая гара. Не, не е тая гара, не е тая друга гара. Я да видим тая, където... Уу, почва много да ми тежи играта. Ето, тук е по-оре. Но тук е масакра. Тук е масакра. Явим трафика. Много е зле положението. Нормално. Нормално. Все повече хора идват. Имаме по някоя червена зона на различни места, но не мисля, че е фатално. Не мисля, че е фатално. Ето тук имаме по-сериозен трафик. Тук има ли светофар, ме вълнува? Къде сте колички? Има светофар. Повечето хора искат да идват насам, нали? Тук има офиси. Мога да сложа офиси. Аз хубаво направих всичко с всякакъв вид индустрия, но нямам никакви офиси. Тук е добре да сложа някаква индустрия. Ето тук мога да сложа офиси, нали? Така. Това е зонирано. Нека да го махнем. И тук ще сложим мега офисите. Така. Така. Горското стопанство. Хубаво да има офиси, които ще определят... някаква администрация трябва да има за тези фирми, които произвеждат, да речем, дървесина. И съответно някъде трябва да има администрация. Абсолютно нормална. Така. Я да видим какво ще стане. Не знаем, защо тук не идват хора да се заселват. Няма гори. До сега нямаше гори, но сега вече има офиси. Би трябвало да почна да се... Другия вариант е да съберем малко парички. Постепенно се запълва тук. Постепенно се запълва. Много хубаво. Хубаво ще е да видим те ресурси. Нали? Тук имаме петрол, тук имаме
фермерство, което е доста добре като идея. Мога да направя няколко леки флинти флюшки ето тук и да ги назначим като фермерство, нали? И аз така си мисля. Въпросът е, че вече пътищата са много скъпи. Аз нямам пари. Нека да дойде нов ден и ще видим какво ще стане. През новия ден ще пина кафенце през това време. Много е приятно. Кафенце. О, колко ми липсваше това нещо. О, но и на работа си забавлях. Летях с парапланер. Карам повече скейт вече в свободното време, тъй като няма компютър, който да отнема, да отнема вниманието ми. Я видим какво се случва с тази зона тук. Тук имат много нужди. От какво имате нужди е въпроса. Няма достатъчно купувачи ли? Това не е хубаво, но пък тук си има. Няма да купуваме нови зони, спокойно. 312 души! Уха! 300 души на седмица. Леле, 40 000 град. О, май, не съм стигал до такова. Не, стигал съм. Не съм стигал до 50 000. Със сигурност не съм стигал до 50 000. И това ще бъде следващото ми желание. Майлстон, нали? Не мисля, че ще стане днеска. Но хубавите неща стават бавно. Наистина стават бавно. Какво правим? Какво правим? Индустрията. Много ни куца индустрията. А нямам пари да я разцъкам. Добре, защо тук няма хора? Не е образовани. Всички ли са толкова високо образовани, бе? Я да видим как е това образование, бе. Образование. Капацитетът е намалял доста. Необразованите са 14% едва. Населението ми е супер образовано. Супер образовано. Трябва ми малко по-глупави хора, които да работят мръсната работа. Тук е мега образовано общество. Вижте, синичко е. Е, тук синичко е. И зеленичко нещо. Нямам си на идея. Cargo Hub. Това не ми трябва в момента, Cargo Hub. Въпреки, че е интересно, какъв е то Cargo Hub. А, и влакове! Е, това е още по-яко. Имаме и влакова линия тук вече. Което е... връх на сладоледа. Това ще някъде тук ще бъде плюснато със сигурност. Connector Road. Добре. Няма да е сега със сигурност. Да, няма да е сега. Сега имаме други цели. Сега искаме да пуснем индустрия. Много сериозна индустрия. Какви бяха ресурсите? Добре, ето това. Тук ще направим едно хубаво флинтифлюшкащо пътче, което ще е с селско стопанство. Така че флинтифлюшкащото пътче, нямаме транспорт никакъв тук. Но да кажем, че все още е нормално. Нормално. Искаме този път. Не искам хората да избират този път. Искам да избират магистралата. Затова. Първо. Това. Идва насам. Избираме този път. Така. И се закача на магистралата. И... мисля, че е достатъчно това. Не мисля, че да го... правя, защото те тук хоп, идват и си завиват, ако трябва. Така, тук обаче, къде беше сега това нещо? Ари пак. Добре. Път.
Този път ще го вземем и ще направим ето така. Така. И така. Вървиш успорен на магистралата. Я видим как сме. Добре, много добре. Кажи ми, че беше ниско. И тук да го направи високо? Не. Топалов. Какъв хубав път на черта. Page down. Тръгваш от тук. Всъщност той може и от тук да тръгва. Ето така. Ще трябва да махнем това кръстовище само. Ето така. И ето така да кажем. Мисля, че е добре. Така, къде бяха ресурсите? Ето ги. Взимаме малкия път. И ще го направим. Ще го направим ето така. Така. И така. И ще флееш ето тук. Така ми хареса. Добре. Ще вземем насам. Малко. Не много. Малко. Така. Как сме с парите? За сега сме добре с парите. Ще пуснем на първа скорост, че нещо много бързо се движим. Да не вземем да стане някоя грешка. Така. И така. Тук ако пусна. Не. Тук. Не. Мисля, че е добре така. Така, нека видим пак зоните. Добре, мога тук да пусна още малко. Ето така. И от тук още малко. Добре. Така ми харесва. Там имаме. Добре. Ето тук ще завършва. И тук ще имаме още едно пътче. Ето е така. Това мисля, че ще е последната част от всичко. Добре. Тук вече почва петрола. Петрола. Мили приятели, за момента няма да го пипаме. Тук имаме още малко селско стопанство, което би било добре и него да го цъкна. Но в момента ще го оставим така. Нека да пуснем качванки и слизанки към магистралата и мисля, че сме готови. Така, тук имаме придвижване към магистралата, така че това няма да го пипаме. Ще направим една качванка ето тук. За сега. Тези неща после ще ги променим. Това е сигурно. Ето тук така. Добре. И една слизанка. Мисля, че... така. Page down. Добре. Мисля, че е добре. Нали? Нека да сложим вода. И мисля, че ще трябва само да пуснем пожарната и всичко ще е наред. Идващи насам. Така. Идваш насам. Ще дойдеш насам, защото ще ми трябва в един момент. 440 чертаем пак. Любимата ни схема, защото е много добра. Перфектна е тази схема. Само е тук има някакви малки минуси. Да кажем, че се преживяват.
Така. Последно. Надявам се. И ще може да сложим вече. Да сложим. Да зонираме. Какво ще кажете? Не, първо трябва да го направя като такова. Като земя, като зона. Ето така. Не знам как се изразя като квартал. Не, това го махаме тук. Ето така. За сега мацаме яко и сега почваме да чистим. Ето така. Да е по пътя. От другата страна на пътя искаме да е. И това ще е със селско стопанство, ще се занимава цялата тази общност тук. И тук искаме да се махне. Трябва да му сложим после полиция, пожарна и се някакви такива хубави неща. Може би по-малкият инструмент ще вземем. И гледайте как се движим по пътя. Следваме пътя и нещата се случват много хубаво. Добре, това искаме да се занимаваме с селско стопанство тук и яко блъскаме селско стопанство. Ето е така. Тук ще го направим ето така. Пляс и това ще го махнем. Добре! Три. И гледаме какво се случва. Този последен епизод днес ще е една идея по-дълъг. Веднага, на секундата, почка да се появяват работни места. Много добре. Много, много добре. Пауза. Така, така и така. Тук ще сложим. Ето така. Как сме стока? Много добре. Я тук имаме ли празни местенца зонирано? Имаме. Така веднага ги попълваме. Как сме с водата? Защото селското стопанство пие много вода. С водата не сме много добре. Така че тук ще точим вода. Питейна. Тук е язовира, нали? Да, тук е язовира. Тук ще точим питейна вода. Нека да го включим и това нещо. Така. А този приятел ще го сложим. Ще го сложим. Къде ще го сложим? Мисля, че тук ще е доста добре този приятел. Така. И ще му сложим. Опа. Опа. Къде отиваш там, като си много добре? Той е чиста вода, излиза все пак, но хубаво е да проверяваме да не се включваме към някоя питейна вода. Да се разболеят хората ми. Добре. Пускаме. Как сме с водата, не видях. Добре. Тока. Перфектно, перфектно. Перфектно сме и с тока, и с водата. Я да видим нашия хубав язовир какво прави. 400 мегавата! И красота! Красота! И изящество! Така. Какво се случва? Ето, имаме все по-малка нужда от... Какво е това? Защо? Animal Farm? Добре, как е трафика? За сега е много добре. Тук ще трябва да направим и влакова линия. Това е сигурно. И тъй като моята влакова линия е под земята, ще трябва да измислим и нещо друго. И най-вероятно ще е ето тук влаковата линия. Не, няма да е там. На отделен път ще я направя. Но няма да е сега. За сега всичко е наред. Тук, жилища, навсякъде. Мисля, че ще трябва да пуснем още малко вече жилища. Още малко вече жилища. Айде да говорим на български, Топалов, моля ти се. Още малко вече жилища. Искам тук това. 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 Така.
Така. Така, добре. Сега взимаме четката и почваме да боядисваме яко, тъй като има нужда от места за заселване. Може би тук това няма да е така. Ето така, добре. Отново взимаме четката. Хоп. И махаме тези две квадратчета. Прекрасно. Ще трябва да сложим паркове. Още паркове ще трябва да сложим. Това е сигурно. Ще трябва да сложим спирки. Метро. Абе, следващия път ще имаме страшно много работа. Да видим какво ще стане. Те двете след малко ще ги махна. Те трите след малко ще ги махна. Само секундичка. Добре. Така. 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 И така. Нека сложим малко паркове. Да речем, тук ще сложим японска градина. Защо нямам повече паркове? Добре. Ето така. Нека видим тая плаза каква е. Тая е много голяма. Фишинг. Джетски. Марина. Едно волейболно игрище тук ще сложим. Оу, за яздене, което изглежда доста яко, има някакъв невероятен периметър. Но къде я го сложа? Може би ето тук. Не мога ли да ги въртя? Не. Това не е яко. Това трябва много място за него. Това скейт площадката отново. Тука. И тук ще сложим обикновен парк. Не, ще сложим това парадокс плаза. Ето тук. Пляс! И хората са на седмото небе! Добре. Вижте какво става. Яко заселване. Мили приятели, този епизод стана 43 минути. И ще го приключим тук. За следващия епизод, Топалов, пусни метрото, управи трафика, т.е. градския транспорт, да има автобусни линии. И това е за следващия път. Казвам си го, за да знам, що следващия път, като прегледам филмчето, да не го гледам цялото. Какво си слушам глупавия глас? То не е интересно. Поне за мене. Надявам се на вас да ви е интересно. Дигате палче и аз така разбирам дали е интересно. Коментирайте във Facebook, YouTube, Twitter. Отново ще се радвам да видя вашите гласове. Да кажете какво искате да гледате, какво не искате и така нататък. Мир и любов, мерси за гледането, мили приятели. До следващия път.